Така, добре дошли на всички, които сте тук тази вечер на време, подготвени. Аз съм Георги Александров и много се радвам, че сме отново заедно. Защо тази среща е в Бизнес клуб? Защото това е нещо, което касае хора, които работят с екипи, хора, които работят с други хора, известно измерение на лидерство, но е достъпно за всеки един да може да чуе, да може да се ползва. За тези, които наистина искат да изграждат бизнес, е критично важно. Аз искам да започна първо с това, че за мен беше невероятна привилегия преди няколко години да се запозная с Том Бигалшрайтер и да влеза в директен контакт с него. Сега много хора си мислят, че след като работим заедно с Том, ние сме първи приятели и едва ли не си пием виртуално кафето постоянно заедно, де да можеше. С Том поддържаме връзка и сме в контакт и аз се консултирам с него много често, но отношенията ни са доста по-различни от това, което много хора биха си мислили. Том не е човек, който би седнал да си пие кафето и нали, да си говори сладки приказки. Когато говорим с Том, ние говорим както за важни принципи и неща, които на него са му помогнали да е това, което е, така и за съвсем практични неща. Така че с удоволствие споделям с вас това, което уча от него и надявам се то да е толкова ефективно и за нас, както е било за него. Без повече предисловия, надявам се да знаете кой е той и какво е направил. Само ще кажа в началото, че след първите година и 10 месеца с абсолютно нулеви резултати в неговия бизнес, след като започва да прилага този принцип, който ще споделя тази вечер и който вярвам, че е много ключов, за по-малко от 2 години той изгражда организация с повече от 100 000 души. И не е въпроса само в това. Въпросът е, че днес, вече колко, 42-3 години по-късно, тази организация продължава да действа, продължава да му носи доходи, което означава, че едно нещо издържало във времето толкова години, сигурно си струва да му обърнем дължимото внимание. Така че, в началото искам да започна с нещо, което може да е много революционно за доста хора, че има два типа хора в света. Едните са лидери, другите са последователи. И много често в днешния модерен свят, където се прокарва идеята, че всеки може да е това, което е, в същото време непрекъснато се лансира идеята, че ти трябва да си лидер. Ако искаш да успееш, ти трябва да си лидер. Ако искаш да изградиш успешен бизнес, ти трябва да си лидер. Къде отиде всичко друго, което го говорим тогава и всички красиви картинки, с които ни заливат във Фейсбук и къде ли не? Това, което Том казва и това, което една добра система трябва да предложи, е независимо дали си лидер или последовател, ти да успееш. Това, което е изключително важно от друга страна за самите лидери, е не те да водят на където им хрумне и евентуално някой ден да се окажат някъде с една група хора около себе си. Идеята е лидерите да се свържат с друг лидер, на когото да дадат правото да говори в техния живот, да ги коригира, да може да каже своето мнение, което те уважават, и да имат коректив. Защо? Защото това носи сигурност не само за самите лидери, а за цялата им организация. От друга страна, предпазва от много грешки. Защото много лидери с силен лидерски потенциал са много незрели, стъпили са върху много нездрави и нестабилни принципи, увличат огромни тълпи от хора и след известно време оказва се така, че цели организации, цели големи компании, големи структури рухват, да използвам една стара дума, вероломно. Това, което Том много често е казвал и мисля, че не е тайна за никого, истинските убийци на успеха са гордост и алчност. Гордостта от една страна е това да си независим, да смяташ, че ти можеш сам, че никой друг не те разбира, че така или иначе, ако другите са успели и ти ще успееш. И цялата тая, как да кажа, нагласа, целият този менталитет на аз, мен и моето,
Никак не искаме да го видим от другите около себе си, но ние си го носим много, много директно. И се чудим защо нямаме екип, и се чудим защо не успяваме, ами просто вярваме в нещо неправилно. Приели сме за себе си нещо неправилно. Една голяма глупост, която аз много често говоря против нея, че на вълка врата бил дебел, защото си работил сам. Прочетете за вълците и ще разберете, че вълците работят на глутници. Дори при вълците има нещо, което не сме разбрали както трябва. И може би вместо да вярваме на тези поговорки, които кой откъде чул какво разбрал, може би да погледнем наистина успешните хора как го правят. От друга страна, последователят трябва да има възможността и правото да успее без да се напъва да става лидер. Ние сме говорили, че всеки е лидер в такъв смисъл, че ти влияеш на хората около себе си с нещата, които казваш, с нещата, които правиш, защото ти не си изолиран. Както казват на английски, никой не е самотен остров и ти не можеш да съществуваш сам. Така че в този смисъл има някакво измерение на лидерство. Но не се говори за това, когато се говори за истински успех в бизнеса. Всички, говорейки за лидерство, нямат предвид това измерение на лидерство, където ти говориш със своя приятел и поради това, че той ти е приятел, той слуша теб и твоето мнение и то му влияе. Когато говорим за лидерство, ние имаме предвид повеждане напред и за много голяма част от хората това звучи страшно, това звучи нереалистично, те се напъват да го направят заради успеха, плащат прекалено висока цена и оставят хиляди, може би десетки, може би стотици, не знам, или дори няколко души да са силно разочаровани и объркани. Себе си и всички, които са се опитвали да залъгват. Така че, приятели, това, което тая вечер ще споделя, е ефективно както за лидери, така и за последователи. И факт е, че всеки един може да успее, ако следва този принцип. Не знам дали ви е достатъчно, за да се мотивирате. Аз нямам намерение тая вечер да ви мотивирам. Нека да ви кажа какво искам да споделя и след това ще дискутираме. Така, каква е силата на единия? Нещо, което няма да говоря повече и да ви убеждавам. Силата на единия не означава да работиш сам и да бъдеш един. Това означава да работиш по един над теб и под теб. Това означава да се свържеш по правилния начин. Не просто да имаш информация за този над теб и под теб. Не просто да отидеш на обучение, което този над теб организира и този под теб да чуе твоето обучение, което е в зала за 150, 200, 500 души. Това не е сила. Това е информация. Това е полезно като хигиена за ума, да може наистина да чуем нещо различно, което да ни предизвика, да помислим по различен начин. Но приятели, айде да си кажем честно, колко от тези чути неща са ни помогнали да успеем. Ако трябва да сме честни, трябваше след всичко, което сме чули и видели, всички тази вечер да сме хиперуспешни тук, не е ли така? Така че, явно това не е достатъчно. След малко ще обясня малко повече защо. Какво означава истинското свързване? Нека ви разкажа една история. Ако ти, примерно, си човек, който обича да чете автобиографии, и както моята дъщеря в момента, тя е голяма фенка на Джастин Бибър. Не знам дали има момиче на нейната възраст 14 годишна, която да не е фенка на Джастин. Тя знае неговата биография, тя знае всички факти за него, тя знае имената и рождените дати на майка му, баба му, на кучето и на всичко. Научила е всичко за Джастин. Тя е подвижна Джастин Бибър енциклопедия. Но ако застана и попитам моята дъщеря за доста по-дълбоките неща за Джастин, тя не може да ми ги каже, защото тя не е прекарвала време с него. От друга страна, ако аз отида при един приятел на Джастин Бибър, който сигурно не знае всички факти, сигурно не знае цялата информация,
но който сигурно си пие кафето с него и се смеят заедно, който сигурно прекарва по-различно време, когато са само двамата с него, той няма да ти даде фактите, но той ще ти даде ценностите, кое е важно за този човек, кое няма да видиш на повърхността на идола, кое няма да чуеш в книгите, и това е нещото, което свързва. Много хора и днес смятат: здравейте и добре дошли на всички нововключили се. Не мога да поздравявам всички, виждам, че се добавят хора, много се радвам, че успявате да дойдете. Днес много хора все пак се залъгват, че четенето на книги и информация може да ти даде успеха, от който имаш нужда. Приятели, ще станете енциклопедии на полезни факти. Но е различно, когато се свържеш с човека. И много често аз питам Том и му казвам: добре, ти казваш това нещо, обаче то противоречи на другото нещо. И той казва: знаеш ли, до сега друг не ми го е казвал, на пръв поглед може би противоречи. Айде да видим какъв е смисъла. И с два разменени мейла, с няколко съобщения, всъщност се разбира, че нито едното противоречи на другото, нито Том е объркан. Просто има различен ъгъл, под който се поглежда и изведнъж ти светва. Но това не става, когато четеш книга. Различно е, когато общуваш с живия човек едно на едно. Различно е, когато отидеш в една зала, пълна с фенове, където всички познават звездата и всички припадат по звездата, но когато звездата отиде да си пие после коктейла, нито един от тия хора няма да са наоколо. За жалост, много лидери в компании имат синдрома на звезди, не допускат хора близо до себе си, защото ги е страх какво ще видят хората, защото не искат да бъдат подложени на напрежението, да бъдат себе си, и поради тая причина те създават фенове, но те не създават хора, с които работят заедно, не създават партньори. Много често моята майка ми се обажда, тя живее около Русе, и ми се обажда по телефона и казва: при вас се излива пороен дъжд, какво правите в момента? И аз си казвам: майко, капка не е капнала. Ма как така? Бити ви казаха, че вали пороен дъжд, как няма да вали дъжд? И аз си казвам: виж сега, на Бити ви ли ще вярваме или на мен ще вярваш? Ама не, ти разбираш ли, те показват снимки. И трябва да говорим около 15 минути, за да обясня, че София не е Младост 6 и не е Люлин 12, където примерно един журналист е заснел една сензация. Аз живея тук на място и може би е по-разумно да ме питаш: вали ли дъжд при вас, отколкото да ми казваш: всички казват, значи е така. И много често се получава това нещо с феновете. Когато си получил индиректната информация, ти се опитваш да убедиш самата звезда, защото искаш да го впечатлиш. Но когато наистина се посветиш на това взаимоотношение, да го изграждаш, то не върви лесно. То си има своите нагоре-надолу препятствия, бури, тежки моменти. И това е нормално. Ние сме хора, няма перфектни хора. Ако някой се е запознал с ангел, да дойде да ми се обади, за да може наистина по някакъв начин да се запознае и аз този ангел, при който нещата е така, като се запознаеш с него и върви перфектно. Обаче знаеш ли, сигурно ангела няма да каже същото за тебе. Така че при всички положения има посвещение. И сега тук ще кажа нещо, което може би няма да се хареса на много хора. Живеем в един ужасно извратен век, където нещата са много еластични и всеки ги разпъва на където иска. Преди да кажа силната си теза, нека само да подхвърля един хубав пример, който преди време един мой ментор беше казал и който много ми допадна. Виждаш едно куче на улицата, което изглежда добре хранено, изглежда доста добре, обаче в момента, в който си зададе човек, ти виждаш как то свива опашки и бяга настрани. И в същото време виждаш едно друго куче, което стои с каишка, с медальонче на врата. Не изглежда чак толкова супер охранено, но в момента, в който някой се приближи,
то скача с цената на живота си, може да го разкъса, защото това е неговия двор. И това е разликата между помияра и домашното куче. Помияра го храни всеки. Всеки му дава информация, всеки му дава храна, но никой не поема отговорност какво ще стане в крайна сметка с това куче. При домашното куче е различно. Понякога можеш да забравиш да го нахраниш. Понякога можеш да забравиш да го изведеш на разходка и то да направи мизерия. Аз нямам куче, но говоря, вярвам доста, как да кажа, вещо, защото имам приятели с кучета. Лазарина, не знам дали съм прав, но домашното куче е различно. То при първия проблем не бяга да се скрие, то тича при стопанина си. Това се получава при истинските взаимоотношения, когато човек има истинско взаимоотношение и посвещение да работи с човека над себе си и с човека под себе си, тогава се изгражда смелостта да издържиш на проблемите, на трудностите и в дългосрочен план да си там. Ти си спечелил приятел и партньор, когато си се посветил. Когато просто правиш обучение в зала, ти даваш информация и хвърляш храна на помиярите. Сега, говоря образно, нямам предвид, че който идея, който ходи на обучение в зала е помияр. Надявам се да ме разбирате правилно. Давам пример в момента и се надявам да разберете какъв е смисъла на тая история. Когато дойде трудност обаче, когато този човек не разбере точно какво си казал, той не може да дойде при тебе и да те пита и какво прави, ами свива опашката и бяга. И повече не пробва. И затова истинското свързване, истинската работа и изграждането на взаимоотношения изисква повече от това. Може да имаш любовница, ако си мъж, или любовник, ако си жена, да живееш с него или с нея и можеш спокойно да твърдиш, че живеете прекрасно. В днешно време много хора казват, ние сме свободен брак, свободно съжителство, нямаме нужда от тия глупости и подписване на документ. Приятелю, нека ти кажа нещо. Ето това тежи на пръста ми вече почти... Какво почти? 20 години, след една година. Искам да ти кажа, че имало е много случаи, когато нещата не са вървели чудесно. Когато сме имали проблеми, всеки един брак ги има, всяко едно семейство ги има. Но това на пръста ми, това посвещение, че аз съм казал в добро и в зло, в радост и в нещастие, в болест и в скръб, в здраве, във всичко. Аз съм с теб, докато смъртта ни раздели. Това е нещото, защото съм се посветил на моята жена. Това ме пази от всички тия неща, по които много мои приятели, ами ако знаеш каква страхотна мацка видях и така подлъгах се. Ами приятелю, аз имам нещо друго предвид. Аз съм дал дума. И тая дума е дадена на една жена. И аз развивам тия взаимоотношения на висока цена. Не е лесно. Но пък си струва от всякъде. Аз съм един щастлив човек и наистина се гордея с моето семейство. Идеално ли е? Не. Перфектно ли е? Не. И не искам да бъде. Но аз съм щастлив, защото давам много от себе си и получавам много. И вярвам, че това е нещо, което, ако не го разберем, няма смисъл да говорим за коректни бизнес отношения и за истински успех в това, което правим. Какво ще кажете за следното? Не знам кой е Миши, определено не говоря в момента за да разтопя жените, опитвам се да ви дам принцип. Нека само да кажа следното. Михаела, окей. Нека само да кажа следното. Представете си, че аз
съм си оговорил вече с моята бъдеща жена, преди да се оженим, сме си оговорили дата за сватбата, говорили сме как аз я обичам и съм лудовлюбен по нея и така нататък. И в един момент заставам и казвам, виж сега, скъпа, аз те обичам, аз ще съм с теб, независимо от всичко, в добро и зло, болести, бедности, здраве, всичко, каквото се сетиш. Обаче, дай така за всеки случай да си направим един предбрачен договор. Ако нещо пък стане, да се разделим помирно по драго. Какво ще кажеш за това? Какво означава предбрачен договор? Това означава виновен по презумпция. Това означава, че аз съм сигурен, че един ден ще се наложи. В противен случай, защо ще го правя? Сега, не ме разбирайте погрешно. Има случаи, където наистина развода е неизбежно нещо. Където има злоупотреба с другия, където има форма на насилие. Това са други неща. Не говоря за това тая вечер. Говоря за това, че почти винаги ние обичаме да си отворим резервна вратичка. Приятели, от опит, от 44-те ми години вече, мога да кажа, това е липса на посвещение. Това е мнителност и липса на доверие. Ако постоянно търсиш нови хора и регистрираш нови хора и се радваш за това, че си натрупал бройки, това означава, че ти нямаш доверие в своя нов партньор, че той ще се справи. И ти го третираш като човек, който ще се провали и за това като план Б ти имаш втори човек и трети човек и четвърти човек, защото все някой от тях ще се справи. Разбирате ли какво говоря? Много често не отдаваме внимание на това, което правим, но всъщност то говори много. И много често ние по този начин с делата си, много често хората казват, не дей да ми говориш, защото не чувам. Твоите дела крещят толкова по-силно от думите ти, че няма смисъл да ми говориш, не се хаби, аз изобщо не чувам какво ми казваш. Така че, ако искаме да изградим успешна организация, нека да ползваме това, което Том ни казва. Да си поставим реална, измерима и постижима цел. Каква е тя? Тук Борислав се опитва да ме изпревари. Постави си целта да включиш един човек за месеца. И много хора казват, да, това означава аз 5000-та година да изкарам някой друг лев. Сега, първо е много важно да погледнеш и да намериш място, което ще позволи в процеса ти наистина да получаваш доходи. Защото всеки един бизнес изисква инвестиция и ако ти си мислиш, че от първия месец ще започнеш да получаваш големи бонуси, приятелю, нека ти кажа, откажи се от сега. Аз знам какво означава да започнеш на ранен етап да получаваш много големи бонуси и знам след това какво означава нетрайна организация. Много добре знам от хилядите хора, с които говоря и от стотиците, които консултирам, че това е общовалиден принцип. Някой, ако успее сега да дойде и да ме обори и да ми каже, аз успях за един месец да изградя висок доход, който се запази и организацията ми е стабилна и вече 10-15 години аз получавам пасивен доход от това, ела, приятелю, ще се радвам да се науча от теб. Но все пак ти ще си малкият процент, който по-скоро оборва, отколкото Ранди Гейдж твърди това. Честно да ви кажа, аз не слушам Ранди Гейдж, защото само едно заглавие на неговата книга ме обиди достатъчно, за да го слушам изобщо. Аз не обичам неговия агресивен стил. Аз не обичам някой да ме смята за глупав, за наивен, за това, че съм решил, примерно, да работя своята работа в някъде си, примерно, така от 9 до 6. Човек има право да направи пълна боза с живота си и би било ужасно да застана и да кажа, извинявай, ти си глупав и това, което правиш, е най-голямата глупост на света. Така че,
Всеки има право да работи по начин, по който смята. Всеки има право да направи с живота си това, което иска. Аз не съм тук да обсъждам този и онзи. Аз съм тук да ви дам нещо, което се уча от Том и което искам да се доверя на него, защото виждам след 40 години какво се случва с неговата организация. Така че, един човек на месец да се посветиш да работиш с този над тебе и с един под тебе. Новия човек. Да му предадеш това, което е нужно. Какво означава това? След малко ще обсъждаме. Това означава всеки ден. Първо, когато този човек се включва, ти да го предупредиш и да кажеш: виж, искаш ли наистина да успееш? Да, искам. Искаш ли наистина този доход, който се определя в началото, когато човек се включва в дадения бизнес, и ти му казваш: окей, искаш примерно 1000 лева, може да ги постигнеш така и така, така и така, ще е нужно време, готов ли си да започнем и да работим правилно? И ако човека каже да, тогава му казваме: окей, всеки ден ще се чуваме с теб, поставяме цел и ми казваш как върви изпълнението, помагам с всичко, с което мога, този месец аз съм на твое разположение, аз съм твой. Готов ли си? Да. Сега, какво става, ако този човек не изпълни своето обещание? Това означава ли, че ако не се обади на третия ден, директно да му кажем: не, Борислав, не говорим изобщо за това. Идеята ми беше, понеже много хора ме питат за Ранди Гейдж, затова използвах да подхвърля. Но нека да не се връщаме там. Какво става, ако този човек на втория или на третия ден не се обади? Това, ако ти си тръгнал с презумпцията: да, и този е като всички други. Или с хуманистичното мислене: да, той има право сега, той е човек, ако иска, той... Не, чакай, той е човек, даде ли ти обещание, той каза ли искам. Това ти дава право да се обадиш и да кажеш: не се чухме днес, проблем ли има? Не, ама аз просто така и така. Какво става? Някакъв проблем ли има? Не, просто забравих да се обадя. Окей, как вървят нещата? И това е правото поради посвещение, поради дадена дума, правото на лидера, на човека, който е поел някаква форма на отговорност, да изиска отчетност. Ти обеща това пред себе си и пред мен. Кажи ми как върви. Виж сега, аз за днес не смятам, че трябваше да го направя. Що така? Така излязоха други по-важни неща. Разбирам, но това означава ли, че примерно не можем да пробваме и да направим нещо така за 15 минути днес? Не, днес няма да може, защото има матч. Окей, айде тогава за утре, но какво ще си поставиш за утре? И има този полезен натиск, който изисква дисциплина. И ако човек в един момент каже: виж, това не е за мен, аз това не го мога, това не го искам. Директно му казваме: окей, нека само да кажа, ако продължиш по този начин, по който си правил нещата до сега, аз не мога да ти обещая, че ще постигнеш това, за което говорихме. Ако започнем да работим заедно и този месец, въпреки всички трудности, обединим усилия, аз ти обещавам, че за следващия месец нещата наистина ще бъдат различни. Сега, ако ти си сам, много е възможно нещата да не потръгнат както трябва. Но ако ти работиш със своя лидер, вие сте двама, ти си свързан нагоре и си свързани надолу. Тогава, когато сте двама, той човек няма да бърза да си извади всички извинения, а това ще го дисциплинира много повече да спази, защото пред двама души е дал обещание. Така, какво се случва, когато ти един месец си посветен да помогнеш на този човек, да научи правилната формула, как да покани човек, да си там за тристранен разговор, да си там, когато той има страхове и съмнения, да може да сподели, да може да обсъдите. Виж сега, аз не мога да говоря. Окей, говоренето е от мен. Ти можеш ли да кажеш 2 изречения да поканиш? Да, това го мога. Айде да поканиш, аз ще направя това. Да го прекараш през всичко, което е нужно, за да може той да набере темпо. Какво се случва следващия месец? Нека да видим как математиката работи в твоя полза. Първия месец си ти и твой един човек. Вие сте двама души.
Ти имаш своя спонсор или лидер, който работи с теб, но ти в твоята организация имаш двама души. Работиш с този човек цял месец. Следващия месец неговата цел е той също да намери един човек, много реалистична и много постижима цел, и по този начин вие ставате четирима, защото ти имаш един нов, работиш и с този човек, но той вече започва да прави някои неща по-самостоятелно и ти се обажда да се консултира, да обсъждате. Ти няма вече да го учиш как да каже първата формула, защото той я знае. И другото време ще бъде, дай да видим сега, можем ли да потърсим ново място за хора, можем ли да видим студени контакти. Той работи с един нов човек, ти работиш с един, вече сте четирима. Третия месец, следвайки простата формула по един човек, твоята група вече сте 8 души. На четвъртия месец сте 16, на петия месец сте 32, на шестия месец сте 64 души екип. Сега, това не означава 64, от които един си поръчва, защото другите не се знае къде са. Това са 64 души, които всеки има своята цел да намери един човек. Той работи по тая цел, има кой да му помага, той е свързан и тези 64 поръчват. Забележете какво се случва след една година. В моята компания и моята бонус схема, това с толкова хора, аз вече трябва да съм мултимилионер. След 12 месеца. Сега, на практика не винаги нещата стават по този начин. Не всеки ще намери първия месец един човек. Добре, да свалим резултатите на половина, което е хипер, консервативна прогноза. Нека да бъде 2000 души в твоята организация. Какво ще кажеш за това? Не знам твоята бонус схема. Има някои компании, където трябват по 10 000 души, за да получаваш 10 000 долара месечно. Но, приятели, знаете ли какво ми каза Том за това нещо? Много хора не го правят, Диди, точно така, защото изглежда лесно. Защото в момента, в който изглежда лесно, изглежда невероятно. Те казват, твърде е лесно, твърде е хубаво, твърде е постижимо, за да бъде истина. Нека ви кажа добрата новина. Напълно постижимо. Ако започнеш да работиш правилно, ти да се свържеш с правилен спонсор, лидер, човек, който да дадеш правото, той да изисква от тебе всеки ден, той да те търси и когато ти не се обадиш, той да каже, какво става днес? Сега кой той да ми досажда? Чакай сега, ти обеща ли, че ти се посвещаваш на собствения си успех, всеки ден ти да работиш този бизнес, ако ще да е за половин час на ден, ако ще да е 15 минути на ден. Не е нужно да е 8 часа. Но ти обеща ли в началото, че ти ще отделяш време всеки ден? Не съм обещал. Изчакай тогава, изглади си концепцията, реши за себе си. Но вижте, приятели, какво означава да застанеш, да вземеш кредит, да отвориш ресторант и в един момент да кажеш, днес не ми е кеф, няма да отворя, утре ще поканя тия от улицата да изпият по едно, ще ги черпя, на следващия ден заминавам за 3 дни, няма да отворя изобщо. Какво се случва тогава? Това, което ще се случи, директно ще дойде банката и ще каже, давай ресторанта, нито си погасяваш кредитите, нито си бизнесмен, ти си един абсолютен несериозник. Така че, когато намериш своя един човек, това не е някой си. Това е човек, който след като си обяснил за какво става дума, какво се очаква от този човек с едноминутната история, с двуминутната история и с едноминутната презентация, след като той е казал да, съгласен съм, ти му казваш съвсем ясно правилата и казваш, виж, следващия месец, 30 дни, аз съм на твое разположение. Ще работя с теб всеки ден. Дори и събота и неделя. Искам да ти помогна да набереш добра инерция в началото. Един месец ще бъде сериозно. Съгласен ли си на това? Нека си помисля. Това може би означава, че все още не е нашия човек. Оставяме го да мисли, но продължаваме да си търсим нашия човек за месеца. Нашия човек ще каже, окей, мен ми трябват пари. Аз трябва да излеза от тая бъркотия, в която се намирам. Искам го. Готов съм да го направя. Казвай какво трябва да направя. Ето това е човекът ти.
Сега, възможно ли е той да лъже и просто да те подведе? Възможно е. Всички сме хора. Но в един момент, когато стане трудно и напечено, ти имаш правото заради това съгласие, имаш правото да кажеш, спомнеш ли си, кога застанахме с тебе и ти ми даде твоето обещание, че ще работим заедно. Кажи ми какво се случва. Ами нищо, ние просто не се познаваме, ти не ме знаеш какъв човек съм. Окей, аз ти дадох моето доверие и казах, окей, аз съм тук за теб. С какво мога да ти помогна? Ами, с нищо не можеш да ми помогнеш. Добре, ако евентуално има нещо, което искаш да говорим и имаш правото да си малко настъпателен по-приятелски, защото твоя истински приятел, ако те вижда, че си застанал на пътя и блееш и срещу теб идва кола с 120 км в час, той ще застане ли да каже, еми виж сега, ако ти се чувстваш добре там на пътя, остани си, защото имаш право, това си е твой живот. На английски казват, give me a break. Какви са тия глупости? Аз ще скоча и директно ще го изблъскам оттам, сцената след това, ако ще да имам синини и ако ще да ме нарита, защото ми е приятел. Аз не мога да го оставя да го размаже колата. И това е истинските взаимоотношения при свързването. Тази статистика може да дойде и тези числа могат да работят за теб, единствено когато има такъв тип взаимоотношения. Това, което сме пробвали малко по-български, малко по-модерно ами когато имаш нужда, обади ми се. Той човек не те познава. Той човек се притеснява да ти се обади. И може би ти трябва да си той, който ще помогне да се изгради това взаимоотношение. Може би не трябва да сме толкова толерантни. Може би трябва да сме малко по-настойчиви, когато става въпрос за отчетност и човека казва, утре ще се обадя на 3 души. Сигурен ли си? Да, ще се обадя на 3. Другия ден го питаш, на колко се обади? Ами, на никой не съм се обадил, защото така и така и така. Добре, разбирам, имало е проблем. Но нали разбираш, че ако си обещал на себе си да се обадиш на 3 и не си се обадил на нито един, в следващия ден ще ти е по-трудно да си повярваш, че можеш да го направиш. Съгласен ли си с мен? Еми да, то май така се получава. Айде все още деня не е изтекал, дай да пробваме поне на един да се обадиш. И да има този полезен натиск, който ще дисциплинира, защото, приятели, на никого не е лесно, когато почва нещо ново. Когато отидеш и започнеш във фитнеса, в началото боли, мускулна треска, стегнат си, чувстваш се кофти. Обаче ако не продължиш с упражненията и ако не е там оне гадният треньор да каже давай. Имах един приятел, който е фитнес инструктор и който казва, виж какво, ако от мен очакваш съчувствие, когато имаш мускулна треска, не го търсиш при правилния човек. Аз ще ти кажа следното. Мускулната треска е признак, че си жив. Мъртвите нямат мускулна треска. Живите, които се напънат, напрегнат тия мускули, те усещат, че са живи. Това ми подейства добре. Аз отидох на следващата тренировка и след 2-3 дни не го мразех толкова, даже му бях благодарен. Ето това са различен тип взаимоотношения, за които говоря. И какво се случва тогава? Когато по този начин се получат нещата, когато по този начин се свържеш ти с човека над теб и той те търси теб, какво се случва, и ти се свържеш с човека под теб и търсиш него, какво се случва. Това не е контрол, това не е манипулация, това са бизнес отношения. Какво ще кажеш да отидеш в една компания, където има шеф, има менеджер и ти си наемен работник? Когато шефа застане и пита менеджера какво се случва с твоя екип, менеджера идва и пита работника какво става с работата, която ти възложих, и работника казва, ти ме контролираш. Менеджера казва на шефа, забрави, това е контрол, аз не се поддавам на контрол. Ей, приятели, кой го прави това? Но ние, понеже, виждате ли, ние сме различни, ами за това и нямаме резултати, защото правим нещата с краката нагоре. Когато говорим за бизнес, в бизнеса има цел, има отговорност, има изпълнена, неизпълнена. Ако има неизпълнена цел, няма бонус. Ако има изпълнена цел, има бонус. Толкова е просто. И ако има кой да ти напомни, че ти гониш цел и тази цел си заслужава усилията, тогава ще има и бонус. Ако ти не го направиш, няма да има и бонус. И аз съм длъжен да те предупредя.
Няма да те уволня, ти сам ще си отидеш. Ако 2-3 месеца не получаваш бонус, накрая ще си дигнеш шапката и ще кажеш, отивам другаде. Но с това отношение, където и да отидеш, май пак няма да се получи. Така че, силата на тройното въже, когато е правилно сплетено, когато е ефективно работещо, то издържа голямо напрежение. Тройното въже може да издържи много по-голяма сила на тегляне, отколкото трите влакна, сложени едно до друго и не сплетени заедно. Така че, приятели, може да имаш много въжета в своята организация, ако не са сплетени, няма да издържат на напъна. Това, което Майкъл Делохи казва в книгата, ако твоето защо е 70% стабилно и дойдат 73% трудности, ти си заминал, аз бих го казал така. Ако твоето защо е 100%, но няма друго защо заедно с него, а ти си правиш нещата сам, ти си бита карта. Защото ако няма тройно въже, защото на твоя лидер с твоето защо и с защото на човека, с когото работиш, единият човек, всеки сам определя своята цел, ти не спускаш цели, но ако човека я определи, ти помагаш той да се движи в правилна посока, да има всичко, което е нужно, за да постигне своята цел. Тогава идват резултатите. Така че, който иска да успее, дайте да сплетем въжето. Който иска да изгради трайна организация, дайте да сплетем въжето. И какво се получава? Един последовател, който не е лидер, какво прави? Цял живот може просто да води по един човек, но неговия лидер ще има начина как да помогне на този човек да работи с един. Съгласни ли сте, че всеки един последовател, който дори не се чувства никак лидер, може да помогне на един човек? Съгласни ли сте с мен? Така че, когато кажеш това на когото и да било и на най-притеснителния, че той ще има отговорност до края на своя бизнес да помогне на един единствен човек, всеки един би започнал. И когато го направи с единия и научи него да го прави така, следващия месец ще започне с нов. И не е нужно да му слагаш титла лидер. Той може да стане президент и пак да не се чувства лидер. И просто да каже, аз през целия си бизнес просто помагах на по един човек. Нищо особено не съм направил. И е така. Но просто е помагал ефективно. А лидерът, дали да започне, понеже има капацитета, да работи с 20-30 човека? Не ви съветвам. Правил съм го. Правил съм обучение в зала с 150 души. Резултатите, много надрусани, силно ентусиазирани, тръгват от залата летящи. До следващите 3 дни. Когато ги оставиш, да няма тая свързаност и ентусиазма изчезва, и целите изчезват, и приятелите идват с бирата и казват, глупости ще говориш сега по телефона с непознати, ела да пием бира. Идват всички други фактори, които ще ограбят всичко, което си казал. Така че, приятели, искаме ли трайните резултати? Ето ви най-простата възможна формула, която обаче действа. Оставям ви това за размисъл. Сега отварям за дискусия и спирам записа до тук. Тези, които искат да се свържат и да говорим повече, знаете къде да ме намерите. Но моя съвет е, и затова казвам на много хора, не мога да го направя аз с теб, трябва да го направи твой спонсор. Аз съм ментор, мога да ти помогна с практични неща, формула, но няма ли тая помощ отгоре, няма как да успееш. Затова, ако твой спонсор не е правилният човек, намери си лидер нагоре, но той трябва да се посвети за 1 месец, наистина да застане и да ти даде всичко, което знае и може, и то точно толкова простичко, за да може ти да го предадеш надолу. Ако не може, приятелю, бяга оттам. Това въже ще се скъса много бързо. Виждал съм лидери, които са като фойерверк, изгряват за 0 време с огромни организации и точно след година-2 ги няма наоколо. Така че не съветвам хора да правите чудеса, които само Бог може да направи. Само Бог възкресява мъртвите. Аз не знам някой от нас да е способен да съживи умряло магаре. Затова аз спрях да пробвам. Преди години пробвах доста.
Виждам, че едно нещо не работи. Давай, сега ще хвърлям сили да го съживявам. С годините се научих, че не си струва. По-добре да правя нещо, което работи. По-добре да правя нещо, което наистина зарежда, вместо да ме изтощава и да нямам сили да правя това, което трябва. Така че това е от мен и много ще се радвам то да бъде полезно, да успеете да го приложите. Как да го приложите? Обадете се да помогна. Но пак казвам, трябва да си намериш своето правилно място. Трябва да си намериш своя екип, с който наистина да работиш, така че да може да нахъсиш всички следващи, да следват собствената мотивация, не твоята, но да бъдат отчетни. Аз казах това, изпълних това. Това не изпълних, защо не го изпълних? Мога ли да го подобря? Как мога да го подобря? Това е бизнес разговор. Окей. Слагам край на записа.